Добър ден. Ето правим видео. Да, и Габито тук прави някакви схеми тук. Мречи, бе. Какво да кажем, какво да направим, кажете ни какво да правим, без да танцуваме, защото тук сме сложили маста и не ми са мести. Да, без да пея, без да танцувам. Знам, че трябва да пея, но точно сега не ми се пее някой друг джан. Дайте да играем чек. И това не дейте. Аз не мога. Аз ще се треса. Абе! Ужас. Не съм на... Тоест, аз съм кошка. Да, кажете ми какво да правим. Да.